Значи, току-що осъзнахме, че ще трябва всеки да вземе по 20 гащи, 6 човека, 120 гащи. Така че... Отделно чорапите са по 120 на крак. Значи става някаква геометрична прогресия. Четирима мъже, три. Така че Финландия и Норвегия изискват жертви. Няма начин. Чорапите босове. Може да оставя по един мръсен чорап на всеки 100 км. Във всяка столица по чорап български. Може. Нашето мото. И накрая Нордкап поди чорап така в бутилка и ай. Моля, върнете ми го на този адрес. Важното предложение за Nordkapp е да направим послание в бутилка. Да напишеме кури да си ходим. То каза Таня, ако някой не е разбрал. Пишко си хора. И ще оставим имейл, ако някой го намери да го пише. На kur. Не, kur.bv. Не. Nordkur. Ама с двера. Nordkur. Да, Nordkur. Nordkur спираше. Ще се бъде на имейла. Със сигурност, ако не е друго, поне стигнахме до извода, че пътуването няма в никакъв случай да е скучно. Това е.